Летен вайбс, Емилия. Къде обичаш да почиваш лятото? Как обичаш да почиваш? Кои са твоите готини летни истории? Аз съм човек, който не обичам да почивам, но откакто се появиха децата ми, това правило за мен се промени, защото много обичам с тях да пътувам, дори и с големите, дори и с малките ми. Усещането и това пътешествие, което винаги така е различно, винаги е вълнуващо, с тях и с малките и с големите, честно казано ми доставя голямо удоволствие. Тази година също половиното лято ще работя, половината лято съм го отделила специално за семейството ми, защото през годината много ги пренебрегвам и мъжа ми също е много така Ощетен. ощетен в много от дните, които ни така връхлетява работата и винаги работата е приоритет. Летата наистина си ги разделям на две половини, за да мога да бъда с децата Без си. телефон, предполагам. Телефона е заради близките ми, ако някой нещо да има нужда, майка ми, баща ми и така нататък, да съм на линия за тях. Но иначе да, не върша никаква работа. Даже сега искам да свърша всичко, което има така до последните дни на работа и оттам нататък наистина да се отдам на една заслужена почивка. Тази година бях в Капките, наистина много си дадох зор. Беше изключително тежко, защото бях поела и много участие, много ангажименти, така че смятам, че заслужена почивка предстои. Къде отивате? Аз не искам да се повтарям. Много пъти съм казвала, че имаме къща в Испания и там си почиваме най-хубаво. В Марбея е просто едно прекрасно слънчево място, на което ние специално се чувстваме много добре. Цялото семейство, и малки, и големи. И ние... После имаме разни почивки пак така по топлите страни. Направили сме си наистина Графика е вече готов да разбирам. Емилия почива с график. Ако сме живи и здрави, да. Винаги казвам живи и здрави. Докато сте в Марбея, какво обичаш да правиш? Всичко, което поискат децата. Всичко, което те обичат много на море, на плаж, Храната там е много вкусна. Храната е много вкусна. Всяка вечер сме някъде така на прохладно, край морето и така обикновени неща, които хубава храна, хубави гледки, спокойствие, без часовник. Това винаги ми е било много така отпускащо и много за мен един човек, когато махне часовника, не толкова телефона, а часовника, за да не бързаш. Да, безвремие. Безвремие, да останеш в просто където си поискаш, доколкото си поискаш. Това за мен е една голяма почивка и после, когато се върнеш, някак си имаш голямо желание да твориш, особено ние творците, много имаме нужда да се изключиш, да апдейтнеш и после да започнеш с нови сили, с нови идеи, да отидеш, да видиш, да помечтаеш даже какво ще правиш, когато се върнеш. Винаги мисля за работата си, така че дори да почивам, пак мисловно винаги мисля, като се върна, какво ще направя. Да, добре, да пожелаем на всички хубаво лято. Хубаво лято, приятели. Наистина, изкарайте поне 10 дни без часовник. Да. Лятната ми дума е безвремие. Да.